Това е една снимка на 3 месеца след мини-инвазивна корекция. Както виждате, пръстът е изправен, но това, което се забелязва, че самите винтове леко проминират. Това е, се получава понякога, когато костта зараства, има ранно раздвижване и се получава една компресия, като костта зараства в тази позиция, но в случая металните тела дразнат и сега ще ги отстраним. Ето го крачето, я да размърдаш пръста. Както виждате, има много добър обем на движение, но ето тук винтчетата, белезите едва мличат, но ето това са винтовите, които леко пречат и сега ще ги отстраним. Видим. Да. Добре, я да видим сега, да почнем, ще трябва да ще трябва да дете. Ама виж иначе по какъв разрез. За това говорим. А, добре. Фани? Ще трябва да пътим. Да, няма че една. Ще тя пътим, се окажа. Сега. Това е на цели. Сръждо и съм тук, не? Тя пък сложи колко че. Финна. Другия вариант е този, да не влиза, но не трябва да влиза. Спири фан. А, се сними. Да. Един трик сега. Първо вкарваме водачната игла. Цепваме тук малко. Кожата. И след това е по-лесно да се извади. Самия. Имплант. Ето го и него. Как е? Както виждате, няма болка. Имплант. Сега вече няма да дразнат тези винтове в обувки. Това са